Добър вечер, дами и господа! Добре дошли на конкурса Царица на Августиада 2020. Аз съм Тоня Клисурова и съм водеща на спектакъла тази вечер. Ще станем участници в едно събитие, което е част от 9-то издание на фестивала на виното и културното наследство Августиада, организиран от Търговско-промишлена палата Стара Загора и компания Ойнорама Консултинг, партньорство с община Стара Загора. 13 блестящи момичета, избрани на предварителен кастинг, ще участват тази вечер в надпреварата за короната на царица на Августиада. Всички те са чаровни, умни, интелигентни, усмихнати. И по време на кастинга категорично заявиха едно и също, че искат да останат в България, в Стара Загора. Красотата на старозагорката е непреходна. Украсява и вдъхновява града ни 8000 години. Във времето много старозагорки са печелили престижни конкурси за красота. Някога покорявали корони, сега покоряват своите житейски върхове. Тихо, негласно, ежедневно. Короните им са вече просто спомен. Но усмивките, мечтите, вярата в себе си, вдъхновението и желанието да побеждават са запазени. Те знаят, че короната, най-красивата, е тежка. Тя е щастие, но и отговорност. И за да не падне, трябва да държиш главата си винаги изправена. Учи ги да работят, да помагат, да са съпричастни с тревогите и болките на другите. Затова нека днес изберем най-красивата и най-достойната за посланник на Августиада и на града ни, която да представя Стара Загора с стил, познания и интелект. Нека тя да бъде пример за всички малки красавици, които мечтаят един ден да са на нейно място. А сега нека да посрещнем претендентките за титлата Царица на Августиада. Моля за вашите аплодисменти! Номер 1. Валентина Вапцарова, на 21 години, учи журналистика в Софийския университет. Номер 2. Виктория Георгиева, на 21 години, учи международни отношения с френски език в Университета за национално и световно стопанство. Номер 3. Дара Первазова, 16 години, учи в СОУ Максим Горки, Стара Загора. Номер 4. Тоника Желязкова, 21 години, учи висше образование в Дънди, Шотландия. Номер 5. Елена Петрова, 20 години, студентка международни икономически отношения с английски и руски език в Университета за национално и световно стопанство. Номер 6. Жанита Христова, 17 години, учи в ГПЧ Ромео Роан с профил английски и немски език. Номер 7. Мария Иванова, 17 години, учи в музикално училище Христина Морфова, Стара Загора. Номер 8. Паула Атанасова, 20 години, учи геодезия в Минно-геоложки университет София. Номер 9. Паула Огнянова, 20 години, студентка в Тракийския университет, специалност педагогика.
Номер 10 Преслава Дончева, 19 години. Студентка международни икономически отношения в Университета за национално и световно стопанство. Номер 11 Румяна Иванова, 24 години, завършила финанси в Университета за национално и световно стопанство, работи в банковата сфера. Номер 12 Стиляна Въргова, 19 години, студентка по управление на бизнеса и предприемачеството в Нов български университет. Номер 13 Теодора Палинова, 19 години, учи приложна информатика в Университет за национално и световно стопанство. Благодаря ви, момичета, за чудесното представяне. Моля за вашите аплодисменти още веднъж. Провеждането на фестивала на виното и културното наследство обедини усилията и ресурса на много фирми и организации. Организатори са Търговско-промишлена палата Стара Загора и компания Ойнорама Консултинг в партньорство с община Стара Загора. Благодарим за подкрепата на спонсорите и партньорите на конкурса Царица Августиада 2020. Мол галерия, Катърджина Естейт, Модна къща Луци, Александра Естейт, Джой Оптикс, Гранд Оптикс, Обществен дарителски фонд, Натурална козметика Хималая, Държавна опера Стара Загора, Център за красота Корио Капилис, Наталия АД, Регионален исторически музей Стара Загора, Салон Видал, Мейкъп Артист Стел и специалния партньор на конкурса, най-престижната българска модна агенция Ивет Фешън. Силна подкрепа получихме и от всички старозагорски медии, за което сърдечно благодарим. Аплодисменти, моля! И нека ви представя нашето жури, което вече започна да работи и смятам справедливо ще отсъди при кого ще отиде уникалната корона. Председател на журито Галина Нифоро, основател и мениджър на Ойнорама Консултинг, председател на Българската асоциация на износителите на вино и членове госпожа Мариета Ангелова, пиар и отдел нови лица на модна агенция Ивет Фешън. Доцент доктор инженер Румен Драганов, председател на контролния съвет на Националния борд по туризъм, директор на Института за анализи и оценки в туризма, изпълнителен секретар на Български туристически съюз и много други. Госпожа Добромира Петрова, началник отдел туризъм и младежки дейности, община Стара Загора. Госпожа Мирослава Нойкова, маркетинг менеджер на Мол галерия Стара Загора. Госпожа Петя Желяскова, регионален представител на модна къща Луци Фешън. Господин Георги Митев, Държавна опера Стара Загора. Госпожа Светлана Славова, собственик на Александра Естейт. И господин Янко Янков, собственик на рекламна агенция Медиа Груп. А сега, преди да поканя отново момичетата на сцената, нека да видим една малка част от тяхната подготовка за конкурса.
Конкурсът Царица на Августиада е част от уникалния фестивал на виното и културното наследство. Тук съм, за да опозная, да науча, да предизвикам себе си и да обогатя светогледа си. Участвам в конкурса Царица на Августиада, тъй като ми харесва идеята да бъде избран един млад посланник на фестивала и точно това е начинът да се запазят и популяризират традициите и културното наследство. За първи път участвам в такова събитие. Любопитно ми е, искам да видя какво ще усетя на сцената. В конкурса участвам, защото за мен това е един много хубав начин да се запозная с нови хора, да разбера повече за виното и да участвам в културната програма на града. Участвам с призив към младите хора и децата да опознаят културното наследство и да се гордеят с него. Участвам в конкурса за избор на посланник на фестивала Августиада с мотивацията да изпълня мисията на царицата, като искам да допринеса към популяризирането на Стара Загора, като моят принос към това желая да бъде отразяването на това, което ще науча тук. Участвам в конкурса на Царица Августиада, за да науча повече за културното наследство на нашия град. Това е един много добър начин за създаване на нови приключения, още повече свързани с културното наследство на града ми. Харесвам такъв тип събития, в които се обръща внимание на културата и традициите на фолклора. Реших да участвам в конкурса, защото винаги съм се интересувала от модната индустрия, както и от винената култура. Участвам в конкурса, защото искам да подкрепя културните прояви, които допринасят за развитието на нашия красив град, особено в навечерието на неговия празник 5 октомври. Участвам в конкурса, защото реших да опитам нещо ново и различно от ежедневието си. Участвам в този прекрасен и цветен конкурс, за да докажа на себе си, че мога да постигна много, да създам нови и прекрасни приятелства и емоции. Специални благодарности на Милен Ботев за прекрасните кадри и на Рад Димитров за професионалната фотосесия. А сега да посрещнем момичетата отново. Момичетата дефилират в облеклата на модна къща Lucy Fashion, подходяща
случай и настроение. Случай фешън сезонът няма какво да облека, никога не настъпва. В предложенията си към всяка колекция брандът е помислил и за удобство в ежедневието, и за елегантност в спорта, и за романтизма на уикенда, и за строгия, но женствен стил в офиса. Луци отделя специално внимание на онези мигове, които оставят траен отпечатък в спомените и семейния албум. При тях може да откриете магия от така наречените официални туалети с ефекта "Тази вечер аз съм хубава". Историята на фирмата е като от филм. Клише е да се казва, че всяко начало е трудно, но Луци действително стартира своята дейност не с магическа пръчка, а по трудния начин. Много постоянна работа. Израснала от малка семейна фирма до глобалния бранд лидер в дамската мода. Марката реализира ефектът на пепеляшка, прави прецедент за бизнеса в България. Екипът на Луци казва така: да ви обличаме. 7 колекции годишно, лимитирани селекции, най-популярните лица от шоу-бизнеса като модели на Луци, изкушаващи награди в социалните мрежи, вълнуващ моден блог, над 55 магазина в цялата страна, компетентен персонал, вложил внимание и емоция в обслужването, съчетание от материи, кройки, размери, смели решения и неочаквани модни авантюри. Винаги с тренда, не забравяйки стилната класика. Всичко това е за вас, защото ние сме Луци Фешън. Обичаме да ви обличаме. Благодаря ви, момичета! Това бяха претендентките за царица на Августиада 2020. Избраната тази вечер царица ще изпълнява мисията на посланник на фестивала. Още утре победителката и нейните подгласнички ще участват в дефилето и официалното откриване на фестивала. А всички останали претендентки ще имат удоволствието и честта да са начело на всеки изложител в Августиада по време на дефилето из централната част на Стара Загора. Тя, царицата на Августиада, ще вземе участие в гала вечерта и награждаването на отличените вина. Ще представя Августиада и Стара Загора на туристически форуми и други събития през годината. Тя ще популяризира фестивала на виното и културното наследство. Ще представя града ни на национални и международни културни и туристически форуми. А сега ще поканя на сцената изпълнителите от Детско-юношески народен хор Жарава и клуб по художествена гимнастика Елит.
Поредното доказателство е това, че малки таланти се раждат не само под родното небе, но и в града на Липита, и то много. Клуб Елит е създаден през 2003 година от балканската вице-шампионка Кремена Ангелова. В момента членуват над 100 деца. За 17-годишната си история клуба може да се похвали с 247 златни медала, 182 сребърни, 147 бронзови и още много отличия от национални и международни турнири. Детско-юношески народен хор «Жарава» е създаден през 1998 година. Ръководител е Даниела Диогерова, възпитаник на Академията за музикално и танцово изкуство Пловдив. Участниците са деца на възраст от 6 до 18 години. След малко отново ще посрещнем момичетата в облекла от времето на античния град Августа Траяна. Но преди това, ето и малко история. Тогава облеклото е било с проста, но елегантна кройка. Изяществото на дрехите било резултат от грацията, с която се носили, и от материала, от който са изработени. Римските аристократи обичали разкоша и харчели огромни суми за скъпи бижута, изработени от злато и скъпоценни камъни. Жените си слагали грим, втривали тебешир във врата си, тъй като за красив се считал бледият тен на кожата. Ако устните на жената не били достатъчно червени, тя използвала минерал, наречен охра, за да подсили цвета. Ако веждите не били достатъчно тъмни, използвали антимон, а когато нямало антимон, използвали пепел. Римлянките отделяли голямо внимание на косите, като си правили разнообразни и сложни прически. Голямо разнообразие от сандали и обувки, които покривали целия крак, допълвали облеклото, а обущарят бил много ценен занаятчия. А сега, нека да посрещнем момичетата в костюми, автентична реплика на римски облекла, любезно предоставени от Държавна опера Стара Загора, от скорошната премиера на операта Атила. Номер 1. Валентина Вапцарова. Обичам да се запознавам с нови хора, да се докосвам до техния мироглед и да се уча от тях. Всеки един човек е различен и винаги има какво да научи. Номер 2. Виктория Георгиева. Обичам да пробвам нови неща, затова и реших да се запиша в този конкурс, понеже доста се различава от останалите. Номер 3. Дара Первазова. Обичам да спортувам. Тренирам художествена гимнастика. За мен спорта е начин на живот. Номер 4. Доника Желязкова. От 13 години се занимавам с карате киокушин. Имам черен план и множество награди. Бях и кмет на Млада Загора. Номер 5. Елена Петрова. Обичам да пътувам, да спортувам и да уча нови неща. Занимавам се с гримьорство. Това е моето хоби, което ме кара да бъда креативна. Номер 6. Женита Христова. През изминалия 11 клас бях посланник на България в Тексас с цел представяне на българската култура пред американското общество. Номер 7. Мария Иванова. Любимите ми занимания са да свиря на пиано, да слушам музика и да спортувам. Номер 8. Паула Атанасова. Обичам да спортувам, тренирала съм баскетбол, а сега се занимавам активно с фитнес. Номер 9. Паула Огнянова. Тренирах кикбокс, но в момента за мен на първо място е образованието. Обичам разнообразието и винаги съм готова за нови приключения. Номер 10. Преслава Дончева. Обичам да спортувам, занимавам се с художествена гимнастика в клуб Импала Стара Загора. Номер 11. Румяна Иванова. Обожавам
Обожавам природата, морето и всяко нещо, което носи спокойствие. Обичам предизвикателствата и да ми се случват нови неща. Номер 12. Стиляна Въргова. От малка имам мотор, откъдето се събуди и страстта ми към моторите и колите. Номер 13. Теодора Балинова. Най-голямата ми страст са танците. От 6 години се занимавам с хип-хоп и твърк. Аз съм човек на силната емоция и приключенията. Аплодисменти за прекрасните момичета! Благодаря ви, момичета! Сега нека да дадем време на журито да вземе своето решение, което никак няма да бъде лесно, а ние да се насладим на изпълнението на клуб по художествена гимнастика «Елит» и детско-юношески народен хор «Жарава».
И отново аплодисменти за момичетата от клуб по художествена гимнастика Елит и детско-юношески народен хор Жарава. Царицата на Августиада ще бъде красив посланник на Стара Загора, а защо не и на България по света? Ето защо в своята подготовка момичетата се запознаха с културно-историческото наследство на 8000-летната Стара Загора, посещавайки регионалния исторически музей, античен форум Августа Траяна. Посетиха лозови масиви и се запознаха с технологията за отглеждане на грозде и етапите в производството на вино в Катърджина Естейт. Всичко това е запечатано на филм и част от него ще имаме удоволствието да видим сега.
дошли на Августиада! И така, дойде моментът да чуем тежката дума на журито, което ще обяви царицата на Августиада и нейните две подгласнички. Затова искам да поканя на сцената всички момичета, претендентки за титлата царица на Августиада. Всички момичета получават бутилка розе от Александра Естейт, натурална козметика от Хималая и ваучер от 100 лева за верига оптики Grand Optics и Joy Optics, които ще връчи Мирослава Нойкова, маркетинг менеджер на Мол Галерия. Искам да поканя на сцената и госпожа Светлана Славова, собственик на Александра Естейт, да връчи подаръците, и госпожа Добромира Петрова, началник отдел туризъм и младежки дейности в община Стара Загора. И така, докато изчакваме, резултатите вече са готови, но преди това искам отново да благодарим на спонсорите и партньорите на конкурса Царица на Августиада 2020 година. Моля вашите аплодисменти за Мол Галерия Стара Загора, Катържина Естейт, модна къща Луци, Александра Естейт, Joy Optics, Grand Optics, Обществен дарителски фонд, натурална козметика Хималая, Държавна опера Стара Загора, Център за красота Хорио Капилис, Наталия АД, Регионален исторически музей Стара Загора, Салон Видал, Мейкъп Артист Тел и специалния партньор на събитието, най-престижната българска модна агенция Ивет Фешън. И така, журито избра. Мисля, че ще трябва да проявите още малко търпение и ще разберем. Преди това ще връчим нашите специални награди. Ще поканя на сцената госпожа Вени Петрова, председател на Сдружението на ресторантьорите и хотелиерите Стара Загора, да обяви кое от момичетата печели специалната награда на Сдружението. Наградата е грамота и ваучер за нощен клуб Елмондо. Както ви съобщих, тази година ще бъде връчена и специалната награда Лице на Ивет Фешън. Ще поканя на сцената госпожа Мариета Ангелова, пиар и отдел нови лица на модна агенция Ивет Фешън, да обяви печелившата и ще я помоля да остане на сцената при нас. Добър вечер и от мен.
Първо искам да изкажа моята адмирация към организаторите на този прекрасен празник. Искам да благодаря на тези момичета, които ни заразиха с очарование, младост и усмивки тази вечер. Всички вие сте прекрасни и достойни да носите короната на царица Августяда, но като на всеки конкурс и на този ще трябва да изберем един. Ивет Фешън направи своя избор. Искам да кажа, че нашата фаворитка получава като награда едно страхотно бижу от новата колекция на Ивет Fashion Jewelry, нашата бижутерийна линия, и безплатен фототест от Ивет Fashion, а нашият избор пада върху Жанита Христова. Госпожо Ангелова, ще ви помоля да останете на сцената, като искам да помоля и госпожа Галина Нифоро да се качи тук при нас на сцената. И сега царица на Августяда е... Преди това обаче искам да обявя резултатите от гласуването в интернет, което също е изключително важно, защото това са вашите гласове. Както знаете, претендентките за титлата царица на Августяда бяха представени на Фейсбук страницата на Августяда, където всеки можеше да даде гласа си за своята фаворитка. Ще поканя на сцената и представителя на домакините, Държавна опера Стара Загора, господин Георги Митев, да връчи наградата царица на Августяда 2020 на публиката, и госпожа Мирослава Нойкова, маркетинг менеджер на Мол Галерия. И така, момичета, затихте ли дъх? Царица на Августяда 2020 на публиката е номер 12 Стиляна Въргова с 771 гласа. Тя получава лента и букет от организаторите и ваучер на стойност 100 лева от студио за красота Корио Капилис и 100 лева от Мол Галерия. Дойде дългоочаквания момент. Искам да поканя на сцената председателя на журито госпожа Галина Нифоро, виждам, че тя е тук, госпожа Петя Желяскова, регионален представител на модна къща Луци Фешън, и госпожа Мирослава Нойкова, маркетинг менеджер на Мол Галерия Стара Загора. Думата предоставяме на председателя на журито, госпожа Галина Нифоро, да обяви резултатите. Здравейте на всички! Изключително съм щастлива, че за четвърти път ще връчим престижната награда царица на Августияда. Поздравления за всички момичета, вие наистина сте прекрасни. Младостта, усмивките ви и чара ви са просто завладяващи. Бъдете винаги толкова естествени, гонете целите си и бъдете горди старозагорки. Това е моето послание. Аз искам да връча една награда, по-скоро плакет на нашите партньори от Ивет Fashion, тъй като те няма да са утре на гала вечерята. Благодаря много за вашата помощ и мисля, че момичета също го заслужават. Така че, ето, заповядайте. Идва и този момент, най-дългоочаквания от всички. Втора подгласничка на царица Августияда е Преслава Дончева. Вашите аплодисменти. Преслава Дончева получава лента, букет от организаторите на Августияда, ваучер от 100 лева, на стойност 100 лева от студио за красота Корио Капилис, ваучер от 100 лева за магазин на модна къща Луци. Наградата връчва госпожа Петя Желяскова, регионален представител
на модна къща Луци и парична премия от 100 лева, предоставена от Мол Галерия. Наградата връчва Мирослава Нойкова, маркетинг менеджер на Мол Галерия, Стара Загора. Първа подгласничка на царица на Августияда 2020 е едно изключително чаровно момиче и това е Доника Желязкова. Доника Желязкова получава лента, букет от организаторите на Августияда, ваучер от 100 лева от студио за красота Корио Капилис, ваучер от 100 лева за магазин на модна къща Луци. Наградата връчва отново Петя Желязкова, регионален представител на модна къща Луци, и парична премия от 150 лева от Мол Галерия. Наградата връчва Мирослава Нойкова, маркетинг менеджер на Мол Галерия, Стара Загора. И така, мисля, че дойде най-очаквания момент и това е да обявим царицата на Августияда за 2020 година. Ами мисля, че тя заслужава да бъдем малко по-централно позиционирани. Едно изключително момиче, което със своя чар, блясък, интелигентност и очарование впечатли цялото жури, мисля, че и публиката, и това е Женита Христова. Царицата на Августияда 2020 получава уникална корона, лента, букет от организаторите, ваучер от 100 лева от студио за красота Корио Капилис, ваучер от 100 лева за магазин на модна къща Луци. Наградата връчва Петя Желязкова, регионален представител на модна къща Луци, и парична премия от 250 лева от Мол Галерия. Наградата връчва Мирослава Нойкова, маркетинг менеджер на Мол Галерия, Стара Загора. А сега предлагам да дадем думата на развълнуваната победителка в конкурса. Искам да благодаря първо на цялата публика за това, че сте тук. Искам да благодаря на всички организатори, които благодарение на тях имах възможността да участвам в този прекрасен конкурс. И не на последно място искам да благодаря на журито, че ми се довери да изпълня мисията на царицата на Августияда. И за последно искам да призова цялата публика да заповяда утре на откриването на фестивала на виното Августияда на същото място на Античната улица тук в Стара Загора. Благодаря ви отново. Нека да дойдат и първа и втора подгласничка, да бъдат тук до нея. Заповядайте. Моля вашите аплодисменти за тези прекрасни момичета. Нека всички аплодираме и режисьора на този вълнуващ за всички ни спектакъл Славчо Николов. Благодарности за сценичната и техническа реализация на спектакъла екип от Държавна опера Стара Загора. Бутилка розе от Александра Естейт получава и госпожа Кремена Ангелова, клуб по художествена гимнастика Елит. Благодарим и на тях. А сега може да си направите снимки пред банера на царица на Августияда 2020 година тук в фоайето на Държавна опера Стара Загора. Колеги, може ли да включим микрофона на госпожа Нифоро? Бих искала да кажа, че в момента фестивала вече тече с пълна сила, така че до 10 часа може да заповядате, да опитате от прекрасните вина на нашите изложители, да се разходите из Античната улица. Разбира се, утре е официалното откриване, в неделя също е през целия ден, така че ще се радваме да бъдете гости на царица на фестивала на виното Августияда и културното наследство. Благодаря. Makes love well of me.